Здравейте, това е Аси Попова, професионална масажистка. В това видео ще поговорим за плешката. Плешката се задвижва от 4 основни мускула. Това е supraspinatus, infraspinatus, teres minor и subscapularis. Когато имаме болки в плешката, трябва да обърнем внимание на движения и да извършваме движения, които подпомагат раздвижването на тези мускули. Нека започнем с първото от тях. Вдигаме ръката на нивото на рамото. Свиваме, да речем болката е в дясна плешка. Свиваме максимално, а с другата ръка натискаме лакътя и натискаме назад. Това раздвижва много добре teres minor. По същия начин можем да приложим, вдигаме на нивото на рамото и прилагаме за другата плешка. Друго движение, което подпомага раздвижването на тази част на гърба е когато имаме особено гирички, малки гирички, можем да вдигаме ръце така с гирички. Дори да нямаме гирички, може да го правим, както аз ви показвам. Третото упражнение е също много лесно и приятно и е свързано с дърпане, максимално издърпване на плешките назад. Нещо, което можем да правим в фитнеса, а може и да правим у дома. Надявам се тези упражнения да ви помогнат. Бъдете здрави! Поздрави от Асия!